Какво правиш бе в статията? Какво да правя? Плета си, ме. Ага. И какво плетеш бе? Шапка си. Нали ти имаш шапка? Старата настегна, че я разплетах. Сега си плета нова, ще я направя клош с помпон. Ами моя джемпър какво стана? Ще почакаш малко. Не мога да ти плета джемпър, като ма стяга шапка. Моята шапка не ме ли стяга, бе? И как няма да ме стяга, като се не отива войника, мъжа ми плете? Докторите ми казаха те да плета за нерви. Колкото повече плетеш, вика, толкова с нервите се успокояват, и аз трета година плета. Ма подобрение нямаш, гледам така. Очаквам го, ма то ще доди. Има да чакаш ти. Мъжка работа ли е плетенето, бе? Застрами се, моля ти се. Те едни плетат и не бродират, други шият гоблени. Повече от приятелите ми мръднаха нещо и се занимават с ръкоделие. Например, Попов започнал да плете кошници от папур, а пък Геннадиев фъка килимчета. То сериозният човек Геннадиев. Той сериозен, ама при такава жена кобра вкъщи. Човека не чипровски, не котлински, персийски килими ще зафъка. Значи Геннадиев не е добре с нервите, моля. Защо да не е добре, бе? Сам си рисува моделите, сам ги фъка, пискулите им слага сам. Цялата му къща във фъкано. А в кухнята на печката, като се направил един натюрморт, тиква с дива патица, много хубаво. Тото и трябва да е модерно. Що не вземеш да ми свъкаш една патица, бе, за моята кухня, айде? Не мога да фъкам, защо съм в сектор плетени аз. Ама той ходи ли на работа, този човек? Кой Геннадиев? Геннадиев. Той си ходи на работа, ама като се върне в къщи, сяда си и си фъка. Жена му миткосва по разни козметици и фризьорки. Жена му като си я представя, тя е само за козметичка. Сто съм отложила тоняза на 1850. Красавица, Това е твоята приличена самосвал. А не ходиш по фризьорки и козметици. Как ли те е срам да ме обиждаш? Нема днеска изпуснах си примката, ма. Ама специалния борда съм го извадил той. Очите ми изсека, докато свикна да го плета, сама саботираш, защото по-хубаво плета от тебе. Аз съм ужасена, бе. Работата на детето не е уредена, той плете тук сега. Чакай малко, бе. Какво има да се уреже, бе? Отива в казармата, служи 2 години и се връща. Муци! Абе, я моля ти се. Муци, отива слаб, нежен и мързелив и се връща здрав и самостоятелен. Ма едно дете имам да го хвърля на пътя, моля си. Стига с то с Муци, бе. Стига, бе, 20 годишен пергишен Муците Муци. Да. Кога става въпрос да отиде на море, може, нали? На плажове може. Да фърля къчове по дискотеки може. А кога става въпрос за казармата, не може изключение. Ще ходи, бе, няма да седне да плете като бабичка, като тебе. По-добре е да плете. Прежда ще му купи и куки, ще му взема най-различни. Не, той ще ми побърка детето Да, точно. ще се побърка. И ще се побърка, като тръгна за курорт, му дадах 300 лева и на картичка не ми драсна там. 400 трябваше да дадеш ти. Ами ще се стиснал тъй да ти каже човек. Ами толкова да слушам тебе, трябва да наема човек да служи вместо него. Кой е този човек? От улицата, ма да фана някой да му плащам. Може ли бе така да вземем един, който да отиде вместо него? Гледай женския кълси. Можем да, как да не можем. Иди пред казармата, ще ги видиш на опашка наредени, чакат втори път да влязат вътре. Да ти се не видиш женското чудо, бе. Може, как ли съм се сетила аз ти до сега, бе? Аз да те бутна 2 години вътре, да им да се сетиш въобще ти. Ще се сетила. Ма как бе, разбира се, ще вземем един, който да служи, айде ще се отървем на бърза ръка. Ами жена, тия къл имаш ли? Който иде, че влезе втория път до казарма, що ти казваш така? Ма как ще ме питаш кой, бе? Кой? Кой разбира? Ти ще отидеш, бе. Аз да отида. Ма малък ли си, аз се погледни? Да, ще дам пари на чуж човек. Виж сега. Браво, бе, жена. Става ли? Браво, бе! С това твое последно изказване се убедих напълно, че ти си залудницата. Спирай да питаш, като се решава съдбата на детето. И да спирам и да не спирам, аз съм болен човек, имам болни бъбреци. Как се пресплюваш, аз се познавам. Имам нервен синдром и сутрин къс стана залитам наляво, ме. Особено къс съм съднал вечер. Ма като отидеш в казармата и ще залиташ надясно. Чакай. И там ще се дъвранди със свеч. Чакай, бе, жена, нали плита за нерви, Ще бе? ти я дам плетката, бе, си плетеща и на една страна баламски. Моля ти се, дидей Абе, така. Лампио, аз съм на 50 години и никак не приличам на абитуриент, ме. Младеж, бе. Умладил съм. Много младеж. Напоследък много се поправил. За оправено добре съм, равен съм като бъдън за ракия. Добре. Как заглади коса на нещо тук гущицата, То от загорката, ме. Вече
вечер преди лягане 2 загорки с 4 кюфтенца имам диета. Я се пробуди да те погледна. Какво е? Промашала. Даже те обичам напоследък. Вече те обичам само да отидеш вместо него. Тъй ли? Отърва и аз така. И аз те обичам, а и ти добре изглеждаш. И ти си загладила коса, ма. Помашала, иди ти да служиш в казармата. Най-лесно да ме запои да ме вкара 2 години вътре, ага? Аз за него в ока не влизам. Ама съм жена, няма да ме вземате. Жена, Зер, като те гледам си родена за старшина в казармата, жена. Ако искаш да знаеш за какво съм родена, аз съм родена за генерал. Абе. Битки да водя и да командвам. Ама като имам такъв мухъл до мен. Айде. Моля. И сега командваш, само дето нямаш чин и длъжност. Сам, че да имаш много здраве, дето ме командваш от тук нататък. Ще се съпротивлявам до последна капка кръв. Да. Помниш едно време, когато ти бях хвърлила око да те взема? Помня. И идвах при вашите да ти искам ръка. Айде стига, Ти пак ми се съпротивляваше, ма накрая штрак в капана. Влезе и си остана, гледкам се Страх така. капана, ама тогава си не разбирах от военна тактика и се съпротивлявах фронтално. А ти ме нападна от към фланговите. Мика. Прекъсна ме стратегически. Отида, приложи ми на ръчна фатка и сега плита. Ще искаш и втори път казарма да отида, няма да идем. Ще отидеш бе за 2 години, знаеш как ще ослабнеш. Айде, моля И се. кой ще оплете джемпа? На музиката ще дадем като и модерна, моля се. Слушай, Вампио, ще ме ядоса си грабна петката щира при Геннадиев, днеска ме е канал човека на торта. Моля ти се, то си не е само мой. Не се прави на луд сега. Ма кой ти казал, че то си не е мой, да съм се отказал от сина си, бе цял живот на гърба си, няма да го нося Ама никога. какво да се носи на гърба такова кратко детенце, де? Кой му пишеше домашните, като беше в Той училище? всички го правят да кажеш. А по математиката с трудни задачи, де съм решавал една от тях, може да разбера. О, задачите са ужас, задачите са ужас. Не. Тогава запуши тая женска уста. Особено имаше една задача, дед казва тъй. От градовете А и Б са тръгнали 2 влака. Кондуктора на влак А е по-възрастен от кондуктора на влак Б с 3 години и 4 месеца. На коя гара са срещнат влаковете? Тия противни най-ги мразят. Айде ги срещнат да се блъснат. То трябва акъл за да сработа. Акъл. Такъв тежък семейен проблем имаме да решаваме. Нямаш да решаваш никакъв семейен проблем. Детето отива войни. Всички момчета отиват в казармата, войници, твоето няма да прави изключение. Ще видим дали ще отиде той. Ами ти си преговори някои строеви положения. Песто ли? Ай тъй, наляво, надясно, кръгом, някакви 25 бе стати. Хайде бе, душо, моля ти се. Да клекна. Да клекна и да не ме остана, нали? Той ще ти дойде на нагоре. Слушай, вайс ли са по разходи пък да те блъсни камион или нещо по-голямо? Два реда не мога да опрета от тази жена. Да ти прочита писмото от ненагледната рожба на мама. Аз забравих одеве да ти го прочита. Ненагледна, бе. Цял месец го няма време му и да се върне, решил писмо да ме Ами нека се почини, бе, матурата го разсипа. Каква матура, бе? Как не те срам, бе, матурата него го разсипала, а мене не ме разсипа, нали? Цял месец писто ми писал къщи аз. Какво ще ме разправиш? Матура никой да не го разправя. На всяка крачка ще го разправим да видят хората какви зверилници имам вкъщи. Я виж сега. Мили майко и татко. Ох, на мама бомбона. Боже, кой дете. Я виж на мама бомбона колко пари иска още. Не е за пари. Когато четете тези редове, в нашия живот ще са настъпили известни промени. Опала! Очаквах ги. Хубави промени. Какво бе? После ще видиш най-на друс. Сънчо от горичка. Пресъхна ми. То там хубаво на морето, ма топъл песък, лунни нощи, плис, айда! Тук ще ти доведе някой с такъв странджаско, някой каракачанка и ще видиш. Пепел ти на устата бе, щати бе, баш. Пепел, чакъл, това е положението. Пъчте на тебе. Като тръгнахме на кора, всички получиха повиквателно. Ще получат. И аз получих. Не ви казах, защото знам, че татко има нервен синдром, Оле в стати. Той е получил повиквателно. Чакай, без да ми каже на мене, бе, на майка ви. Чакай, докъде да ми... Аз стига на сирено. Ти се не види. Слушай, бе, и реването ти не е реване, като магалица ли беше, бе? Аз запри се малко, бе, стига. Хората китки слагат на главите, дарови дават, аз котатата ти кубото, ти бабо. Как не те е срам, а? Как не те е срам, право момче в казарма изпраща? Вместо да се гордее, тази ще ме реве да станем залезни пред комшиите, станаме, бе. Кедрева рожба на мама.
ти млъкни, ще те ръгна с куките, да знаеш. Виж, О! ще те направя на решето. О, ти си проклет като Леонсо, бе! Аз ще ти дам един леонсо на тебе. Чуваш ли, виждаш ли ги? Ого, как ме блъсна главата? Да, бе, блъснала е глава, нищо не те блъска, че не излизаш от къщи. Къде да излезе? Тя излез да те блъсне, ама не щеше. Виж какво пише сега. Всички решихме направо от курорта да отидем в казармата, така ще е по-добре за вас и за мен. На куки, не, виждаш ли ги? Ма срещна, Боже, как можах да те взема, бе? Ама едно време мама не ме даваше за тебе да ти кажеш. Ама аз будалата се хвърлих, нали? Аз не мога да се сетя кой ме запозна с те да му щупя главичката да но. Голям килипир извадих с Да, тебе. черния петък съм рубли. А куки? Ще онемееш набързо? Ага. Виж какво пиши. Так и на мен ми е време да решавам нещата сам, а не мама да ги решава вместо мен. Виждаш колко бърже поумня детето, като се мана от главата ти. Мили татко, кога ти да ме сършина, ти ги мисля. Какво искаш на клюкарки? Защо клюкарка? Мила мамо, няма. Ох, няма вече, мила мамо, няма. Няма вече. Айде, аз после на спокойствие ще го прочета. Чакам ви на клетвата, тогава ще се видим. Ваш Драгомир, бивш муци. Ох, чак на клетвата, без син камък на мама. Главата му ще щупе на него аз. При първото свиждане да видим как се отива в казарма без да пита майка си. Щупи, бе. Как, бе, той? Какво послушно дете имах аз? Щупи, бе. Посегните на военно лице в служебно време да се отърве от тебе, бе, майка. Тъй се посягало на войник. Как не тъй срам, бе, майка ни било това? Веднага тръгвам при полковници, при генерали да я оправям да срам. Къде искаш, бе? Що не плачеш, бе? Няма плача. Що не си скубиш косите? Нямам ко да скубя, проскубам, а ти. Ма нерви нямаше да къде се те Нямам нерви, имам плетка. Веднага тая клетка ми я давай, защото моите нерви са в голямо напрежение сега. Сега колко бремки да си Две отсам, две отсам. Не, как ме удари нерва, моля се, как ме удари. Виж, ма, защо така най-настрана? Дръж кълбото и не се трусай, таква си искаме лабава шапката стегнато плите. Защо не се отринти така най-настрана? Ще те завинте и много ще завинте. Айде ти плите, аз да отида да почерпя като войнишки баща. Не, и аз идвам с теб. Аз съм войнишка майка. Кой бе? Аз бе. Моля те не ме докосвай, моля те не ми се бъркай, моля те не ме нервирай тъй. Както при като ти му един ще ми не моля.